Здравейте хора! Днес ще играем Clash Royale и както виждате ви се падна Magical Chest, но първо ще започнем от такива, от по-лошите съндъци. Първо Free Chest, Tombstone и Barbarians. Да, ще унлокнем този. Сега Silver Chest. О, мини пек от първата и 7 Minion хорда. Много използвам Minion хорда, да ви кажа. И сега на Magical Chest, както виждате избавам да лок, мисля, че го обясних. И сега ще отворим Magical Chest. Дано да ни се паде легендарка. Оле, това е много голд. 8. Сериозно, 10 спир гоблина, добре. Или мразите. 3 джайанта. 31 евро. Коя е епик? Поне имам 4 фриза. И да, хора, това ще е за днеска. Съжалявам, че не беше дълъг клип. Много съжалявам. И да, съжалявам, че беше много къс клип, но ще направим малко батали, ако някой беше тук. И да, ще изчакаме докато някой дойде в клана и ще играем. Добре хора, върнахме се и сега Тънжу, ето тук нашия ни приятел иска да каже нещо. И аз имам. Приятели, сега кой да прогони от клана? То Динко ли, Джан ли, Валери ли, Беркай ли? Не Беркай. Защо ми го каза? Защо да не ти каза, мога и да изгоня теб? Добре хора, пак се върнахме, малко се карахме. И да, сега ще видим кой левел са хората. Виж, или не. Моя приятел как се казваше? Банана Конко. И да, хора, поставете коментар кой човек да изгони Тънжу. Дали да е къде са? Валери, моят по-силен акаунт, дето се казва Supercell, Хасер, неговия акаунт. Или Динко. Не, аз вече нямам да играя. Аз ще изгоня Хасер. Мелиса, Джан, тренер Ердем, дето изобщо не играе, Енес. Не мога да изгоня себе си. И Мегаджан. Ще изгоня ето този тук. Хасер. И Суперсел. Това е моя акаунт. Кой е Суперсел, бе? Това е моя акаунт. По-силно. Не, трябва да го изгоня. И да, хора, това е седма е. Ще го изгоня точно за това. Трябваше да има такива иконки, дето ти... Кой се мърна? Дето ти правят златно тука и после нищо тука. Вижте какъв дек използва. Кой? Много е просто. Валери. Този е най-тъпия дек на света, кой го използва. И вижте, приятели, този, който го снима, ние накратко го викаме Динко, иначе името ми е. Да. Казвам се Дики. Кажи истинското си име. Искате ли да видите едно тайно нещо? Къде е онзи език? Мисля, че не. Къде е, бе? Къде е езика? Мисля, че е този. На този език ли ще играеш, бе? Не, искам да видя нещо. Да, точно е. Има една тайна. Има една много хубава, много готина тайна. Мисля, че е в магазина. Може ли да ми го покажеш? Ако не е този, съжалявам хора, че е много лаго. Ако не е тук, не знам. Ето го! Тайния бутон. Това кое е? Ако си... Ама не мога да го... Ама когато влезеш... Ой! Какво става? What? Какво става, бе? What? Да. Какво? Никога не съм виждал това. Какво става? Тук да не знам. Защо? Да видим кое е това. Андроид на андроид тъцни, да видим кое е. Вау! Добре хора, това ще е за днес. Открих... О, да! И приятеля ни Джай иска да поиграе една игра с нас. Ама 5 минути чакайте. Да сменим името на English. Да. Ще го спрем. Добре хора, върнахме се, направихме си картите на най-малко елексир. 1.1. 8. Добре. Ще пратя на най-хубавата арена на света. Джан, ти го приемай, защото е по-готино. Арио. Ето я най-готината арена на света. Сега ще го писна.
Само да си го пуснал! Погледнете го! Не мога да говоря изобщо. Имам левел 10. Помислих, че това е моя рейдж. Моя рейдж. Ла-ла, ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дълъг? Какво има? Той има дълъг? Да! Това е малко. За 2 елексири. 2. Не загубим, умреха бързо. Легендарка малко. Как така? Легендарката Дълъг е единствената легендарка, дето е за 2 елексири и я имам пак. Мисля, че си умрял ден. Няма да я използвам. Ще я използвам. Дали ще удари крайната, бе? Оу. Онзи Дълъг. Ле-ле-ле-ле. Не ми пука нищо. Е, така си мина. Е, така си минава. Имаш ли зап? Джан няма лук. Джан, нямаш ли? Сериозно ли? Левел 9 спир гоблин срещу 9 спир гоблин. О, и гоблина остава на 0 сърца. Ще пусна скелетон. Скелетон. Виж, един там. Още не съм използвал запа. Ще пусна това, бла-бла. Ще пуснеш Fire Spirit, нали? Знам. Виж сега каква примамка. Да, нещичко. Добре, че имам мирор. Джан, взели си мирор? Огледалото. Не. Вземи го, за 0 елексире. Даже не използва елексир. Ще за го 0 пусна. За 0? Няма елексира за него. Скелетон. Заповядайте. На някой рождения ден има. Да, наистина. Честит рожден ден. Рожден ден нямам. За здраве. Бомбон алге. О, гад! О, не, моето... О, ес! Кое е дало купам сега? Това има... Още не съм използвал рейс, ще го използвам сега. Виж от Fire Spirit. Омага! Гледай каква примамка само. Оне спир гоблини правят много демидж. Дъмъги. Зап! Yes! О, не! Нямам нищо, мога да го мимира. Не мога да говоря никога. Левел 2 Видяхте ли онзи рицар? Пускам всичко, което мога! Лак! Един скелет оцеля и после умря. Чакам. 106! О, не. I hate you. Виж колко съм мазен сега. Виж, ще направя гоблин ганг. За да махна някакви неща. Къде ми е това? Ще го запна за нищо. Ще рейджна кулата. Ще го логна. И после Fire Spirit на... Вижте ме, аз съм мазен. Даже повече спир гоблина. И после да лог. Пропусна ги тотално. О, не. О, зи Fire Spirit. Аре, давайте гоблини. Рейдж, quit. I am raging. Ойде. Може ли? 149. Yes. Само една игра направи 100. Добре. Динко сега го направим 100 нещо. Добре, хора, това ще е за днес. Надявам се да ви хареса. Имахме много забава с бързия дек и не ни се падна нищо хубаво от мачика от честа. Освен фриз, дето не го използвам изобщо. Левел 2. Защо дори го апгрейднах? На турнамент левел колко правиш? Още един ли? Добре. Ще направих. Ще го спрем за малко за пауза. Не! Хора. Нещо ще попитам, бе. Добре, хора, върнахме се и си сложих повече карти. И слушай батерията. Супер! Сега ще го победя! С един ексбол! Ой! Просто един ексбол!
един ексбал и готово. После един балон и готово. После една пека и бай. Токота вече е умряла, бе. И Динко би. Защото Джанго няма. Ти пусна бързо. Ай, един удар, супер. Сега бамбата, бабката, не знам. Пепка. Сега папката. Пепката. Бабката. Пепката. Хора, Джан се махна от играта, защото му свърши батерията. Много съжалявам, ако искахте още да играя. Но сега ще го довършим. Искам да пусна голем сега. Голем! Голем! Не, вече го О, вижте какви спаркълс. Погледнете ги. Обичам ги. Искам още. Още. Твърде силни. Една пега можеше. Добре, хора, това ще е за днеска, защото Джано свърши батерията. Надявам се да ви е харесало. Беше готино. Не забравяйте да се абонирайте, да харесате и какво става тук. 15 лайка. Ако ударите 25 лайка, ще направя още много клипове за това.